Здравейте! Всъщност днес ще се опитам да отговоря на някои от вашите въпроси. Имаше няколко такива супер интересни и смятам, че ще бъде интересно. Единият от тях е всъщност как се озовавам на предната седалка. Всъщност, вижте, тук минавам през седалките на автомобила и достигам до шофьорското място. Другия въпрос, който смятам, че беше супер интересен, как се случват нещата с съединителя. Трябва да знаете, че в случая с моето приспособление, автомобилът е с автоматична скоростна кутия, така че просто ще обърна камерата сега, ще запалим автомобила и ще ви покажа всъщност как се случват нагледно нещата. Обърнахме камерата, сега само ще я запалим. Вижте колко е лесно. Това е приспособлението. Това е миналата седмица си го направих уж за дизайн и да ми е по-меко за захвата на ръката, но понеже е изкуствена кожата и се е протъркал. Както и да е, вижте по този начин. Чай да изключим радиото. Като дръпна към мен, натискам газта. Ето тук можете да видите газ. Сега ще видите и в ляво спирачката. Хопс. Това е спирачката. Това е газта. Ето и как се случват нагледно нещата. Газ и спирачка. Супер елементарно.